Господи, към Тебе бегам и да слушай ме, и слушай ме, Господи, Господи, към Тебе викам и да слушай ме, чуй гласа на моето моление. Когато викам към Тебе, изслушай ме, Господи, да възлезе молитва. Като жертва вечерня, изслушай ме, Господи. Ако ти забелязваш беззаконията ни, Господи, Господи, кой ще устои в съда пред Тебе? Но на Тебе се надяваме да ни прости. Като истинска постница си басияла на небе, Параскево с добродетели и образа с най-светли славни лъчи, прогонваш всички еретически омрачения и просвещаваш вяра и любов последователите на Христовото учение. Затова честваме с любов Твоя светъл празник. Моли се с дързновение на Христа за душите ни. Надявам се на Господа, надява се душата ми, на Неговото Слово се уповава. Въоръжила си Твоята душа с постнически подвизи, укротила си желанията на плътта, направила си ума си славна, жилище на Божествената Троица, и си се възвисила, Параскево, където е безсмъртието и покоят на праведните.
сега се радваш с тях и стоиш в слава пред Христа, молейки се с дразновение за душите ни. Душата ми очаква Господа повече, отколкото стряжа утрото, много повече, отколкото стража утрото. Потокът на Твоите божествени сълзи, Параскево, потопи цялото демонско ополчение, като немощно с Твоя постоянен стремеж и ревностно извисяване към Бога си повалила на земята гордото превъзнасяне и си се възвисила в небесните и благолепни жили, в които се въдвори с ангелите, като стоиш пред Христа, моли се с дразновение за душите ни. Нека се уповава Израил на Господа, защото Господа е милостта и пълно е в Него избавлението. Като живеш след смъртта блажена, Параскево, посещаваш всички, които с вяра се притичат към Твоите мощи, винаги ги защитаваш от лютите страсти и ги избавяш от беди. С Твоите молитви даваш изцеления и спасяваш от демонски нападения тези, които почитат Твоята свята памет, просеки от Бога да дари прошка на прегрешенията. Хвалете Господа всички народи, прославяйте Го всички племена. Явила си се на земята като земен ангел, показала си безплатен живот в земно тяло, защото замина далеч от баща си и майка си и се присъедини с Христа, Твоя жених, живейки в небесния палат. Бого невесто, в Яш имаш сигурно жилище, където даваш изцеления на тези, които с вяра се притичат към Тебе, и сливаш на всички благодат от чудеса. Обикнала пустинния и безмълвен живот и усърдно тръгнала след Христа Твоя жени, и взела на младини неговото благо иго, въоръжила се мъж
божественост красни я знак, против духовните врагове, ти достославная Параскево, с постнически подвиги, с пости молитви, и с потоци Отца зиси огасила огъня на страстите, и сега като стоиш, смотрите девици пред Христа в небесния палат, моли се за нас, които почитаме Твоята славна памет.